Здравейте, казвам се Станислав, аз съм аматьор-любител на бягането. Бягал съм различни дистанции на 10 км, на полумаратон, Витоша 100 съм бягал и разни други планински бягания. В днешното видео искам да засегнем най-често срещани грешки, които допускат хората, когато започват да бягат, на които не им обръщат много внимание. Също така, защо не изпитват удоволствие от самото бягане и как да започнете да бягате малко повече. Примерно сте бягали дистанция 5 км, как да увеличите дистанцията си и да изпитвате удоволствие и да нямате никакъв проблем от тренировъчния процес. Първата и основна, най-масова и най-допусканата грешка според мен, която допускат 90% от хората е, че бягат прекалено бързо, на прекалено голям пулс започват да бягат, първите им кросове излизат и започват да бягат на 160-170 пулс и се чудят защо не могат да избягат повече от 5 км, защо им става лошо, защо не им е комфортно по време на самото бягане. Всичко това е защото са видяли в Instagram някой човек е пробягал, да кажем, за 30 минути е бягал 5 км и вие се опитвате и вие да ставате от дивана и да започвате да правите по същия начин, а всичко трябва да става бавно и постепенно. Отначало вие трябва да натрупате база и тази база се натрупва с бавно бягане, но това в никакъв случай не е 6 минути на километър за повечето, за всички хора, които започват тепърва да бягат. Това не са 6 минути на километър, а е доста по-бавно и примерно това темпо ще е 7, 8, дори и 9 минути на километър, наподобяващо на бързо ходене, просто в формат на тичане, аналогично на тичане. И така ще се чувствате комфортно и ще може да издържате доста повече време, да минавате по-голямо разстояние и така нататък. И въобще вие на първоначално ниво, според мен, не трябва да се ориентирате на километри, защото точно хората се ориентират на километри и дават газ, защото всеки в Instagram или някой бяга 6 минути на километър, да кажем, и вие се ориентирате по това, че бягате бавно всъщност, а вие всъщност на вас като на първоначално ниво това е прекалено бързо и вие нямате база. Организма не разбира колко километра сте избягали, на него го интересува вие колко време сте тренирали и трябва да подобрявате, да се ориентирате във времето. Обема трябва да го покачвате, като покачвате да сте на крака, да тичате в по-големи дълги бягания да правите. Това е основата, дългото бягане, което трябва да го развивате постепенно и това трябва да става с бавно темпо, да ви е комфортно на 7, на 8, на 9 минути на километър. Във всичко, което започвате, всякакъв вид спорт или всякакъв вид начинание, става стъпка по стъпка, бавно, постепенно. Трябва да махнете егото си и да не гледате другите как тичат, а да се сравнявате само с себе си и да прогресирате постепенно. Отначало трябва да почвате много бавно да бягате. Примерно, ако отидете да карате ски, никой няма да ви пуска веднага по черна или червена писта. Вие първо ще се учите да стоите на ските, след това ще карате малки баирчета на рао, след това ще се спускате малко по-бързо и така постепенно от седмица на седмица ще подобрявате. По същия начин и с бягането. Трябва много постепенно да навлизате, да се учите, да изпитвате удоволствие, да бъдете в малък пулс, в първа, втора зона, да може спокойно да навлизате и да развивате сърдечно-съдовата си система и опорно-двигателния апарат. Постепенно, без да се затормозявате, да се научите да изпитвате удоволствие. Даже това може да бъде бягане, преминавате на ходене, бягане, преминавате на ходене. И така и се стремиме да стоиме повече време, а не километри. Трябва да се ориентираме както в първоначално ниво, така и на по-големите дистанции, но за тях ще говорим в други видеа. Се ориентираме по време, колко време и от времето прогресираме. Не гледаме на първоначално ниво колко километра сме избягали, а гледаме да бягаме в дългите ни тренировки, които имаме дълга тренировка в седмицата, да прогресираме там и постепенно да слагаме примерно по 5-10 минути всяка седмица във времето в дългата си тренировка. Второто важно нещо е просто да започнете да бягате малко по-често. На първоначално ниво
3 тренировки в седмица бегови са ви напълно достатъчни. И обема, трябва да внимавате с обема. Не трябва да има рязко да покачвате обема си. Обема се покачва постепенно, с не повече от 10-15%, и то основно при начинаещите, при хора, които тепърва започват да бягат. Това трябва да става в дългата ви тренировка. Аз в края на видеото ще разчертая някаква елементарна схема за напълно на начинаещи, по която да тренирате, но вие трябва да покачвате обема си с времето. Примерно сте бягали, първата ви тренировка е била от дългото бягане 40 минути, следващата примерно 45-50 минути, така да стигнете до 60, до 70, до 90, до 120 минути дълго бягане, постепенно от седмица на седмица, и накачвате обема не повече от 10-15% на седмична база. Не бързате, постепенно. Третото важно нещо е да имате някакво ОФП тренировка, кондиционна, кръгова тренировка, силова тренировка, фитнес, няма значение, но трябва да тренирате опорно-двигателния си апарат. Просто основата на всички тренировки, на всички видове спортове е силова подготовка. Даже и стрелците, които държат просто пистолет, имат силова подготовка. И това много зависи от стартовата ви точка преди това, дали сте ходили на фитнес, дали сте тренирали някакъв друг спорт, тегло и така нататък. Няма значение, но трябва в тренировъчния ви план да имате да тренирате опорно-двигателния апарат. Това е доста важно, не го пропускайте. Много от хората, които обичат да бягат, не правят силова подготовка, силови тренировки или тип кондиционни, примерно, а те са много важни в бягането. Трябва да тренирате краката, пръстите, глутеуса. Глутеуса страшно много участва в бягането. Момчетата обикновено не обичат да го правят, но трябва да се прави. Корема и желателно и горна част, все пак да изглеждаме добре и да се чувстваме добре. Силовата подготовка е много важна да присъства в вашия тренировъчен план и много зависи от стартовата точка. Аз ще правя видеа по-нататък, разни такива видеа, и ще засегна по-сериозно темата, но задължително трябва да присъства поне една силова тренировка в седмицата във вашата тренировъчна програма. И е желателно повечето упражнения да са едностранни. Примерно български напади, такъв вид, са много подходящи за бягане. Четвъртото нещо, за което трябва да обърнете внимание, и според мен, което е важно и трябва да знае всеки начинаещ, който започва да бяга, е да обръща внимание на дължината на своите крачки. Трябва да са по-малки, но по-често да ги сменяте краката, да работите над своя каденс. Трябва да е под центъра на тежестта, не трябва да има голям разкрач и трябва да правите по-малки крачки. Това ще ви предпази от контузии и ще дава доста по-малко натоварване на коленете ви, като цяло на опорно-двигателния апарат, и ще се учите много по-добре да чувствате своето темпо по този начин. Често хората, точно които бягат рядко, така да го кажем, или излизат всеки път, избързват с темпото си, бягат прекалено бързо и правят и много големи крачки и после може да ги болят и коленете. Това е една от причините. Правете малки крачки и тичайте бавно. Това е основата за вас. Също така е добре да обърнем внимание на положението на главата. Не си забивайте главата долу в земята, когато тичате, а се старайте да гледате напред и се стремиме да бъдем максимално отпуснати в раменете. Много хора съм виждал, които тичат така сковани и си местят краката и раменете са им сковани, така са им горе в раменете. Раменете трябва да са отпуснати и свободно да движите ръцете спрямо вашите крака равномерно. Обръщайте внимание върху тези неща и се фокусирайте крачките да са малки. Петото нещо, което е важно според мен, е да разнообразявате маршрутите си на бягане, а не да си намерите някаква обиколка, която е 5 км и само нея да я бягате. Разбира се, че ще е скучно. Също така намирайте си компания, ходете, пътувайте, тичайте на различни места, в различни паркове, на стадион, на пресечена местност в гора, където и да е. Страшно много помага и ще ви бъде самия процес на трениране много по-интересен.
Също така, примерно вместо музика може да слушате примерно някой подкаст или някоя аудиокнига, която да ви е полезно да се увличате, да слушате нещо полезно за вас и да правите бавно бягане. Е много интересно и съчетавате две неща полезни в едно. Хем тренирате, хем си слушате нещо полезно за вас. Аз лично така правя и ми е доста интересно. Доста книги съм изслушал по този начин. Как може да изглежда вашата тренировъчна програма, когато тепърва започвате да бягате? Първата тренировка правите леко бягане, както говорихме, много бавно, на лек пулс. Вашите тренировки основно трябва да са леко бягане. Леко бягане 30-40 минути и на края на тренировката може да направите няколко интервала, да направите няколко ускорения по 1-2 минути или някаква дистанция, примерно по 300-400 метра да направите 2-3 ускорения, примерно да кажем в края на тренировката, да се разтегнете и така. На следващия ден правиме някакъв вид фартлек, променливо бягане, без фиксирани ускорения, примерно загрявате преди това, правите примерно 5 минути, тичате много бавно, ускорявате се 1 минута, след това тичате 3 минути много бавно, ускорявате се 2 минути, както се чувствате по самочувствие, когато искате ускорявате, когато искате не, 20-30 минутки. След това имаме примерно почивен ден. На третата тренировка правиме ОФП или там кондиционна тренировка, някаква силова работа за опорно-двигателния апарат. И винаги в края на седмицата слагаме последното дълго бягане имаме в края на седмицата. Дългото бягане винаги се слага в края на седмицата, след кога сте свършили другата работа. И постепенно прогресирате тук с тези 10-15%, който ви казах. Примерно, първоначално тичате 60 минути, дълго бягане, бавно, с малки крачки, не бързате, спокойно, следите си пулса, ако трябва преминавате на ходене и така нататък. И постепенно увеличавате времето. Тази тренировка ви е най-важно да я развиете първоначално нея, примерно да започнете да тичате по 60, по 70, по 80 минути и да стигнете примерно до 120 минути в дългото ви бягане и след това може да увеличавате и тук примерно да стане на 1 час, фартлека да ви се промени и така нататък. Тази програма примерно е напълно достатъчна за начинаещ човек да започне да тренира и да изпитва удоволствие от бягането, ако не прекалявате с интензивността. В следващото видео ще разкажа как аз си подобрих времето, там вече тренировките ще са малко по-сериозни, как си подобрих времето на 10 км, когато бягах за първи път, защото аз базата имах тази база, бях правил преди това и бях вече подготвен за малко по-сериозни тренировки и затова реших да тествам тогава. И си направих една тренировъчна програма за 4-5 месеца. Ще ви покажа какви тренировки съм правил и съм си подобрил времето за 10 минути. Преди това ги бягах 10 км за 55 минути и само за 3-4 месеца си подобрих времето на 45 минути с тези тренировки. В следващото видео може да гледате, може на някой да му бъде интересно да споделя моя опит и как съм го правил, може на някой да му е интересно.